И какво става, хора? Аз съм Жокера. И преди да започнем клипа на Майнкрафт, искам да честитя новата година. Да, много да сте си... Да сте били щастливи. И... да пожелавам много доброто смисъл. От новата година. Под коментарите на този клип да пишете как ще се изкарали на новата година, как са посрещали. Високо така. И да... както сте гледали предишния клип на Майнкрафт, аз не съм снимал толкова дълго време, защото компютърът ми крашна. Трябваше да си купя нов и купих си нов сега. И вече да се надявам, че ще виждате по-добре. Сега не е лагано. Ами няма да е как преди, защото няма да лагва, като ударя животните. Няма да е така. Да. Или да, да. О, супер, има овци. А това куче ли? Това бот ли? А, не, това овца. Между другото, искам само да ви кажа, че ако сте гледали клипа от новото ми интро, видяхте по коментарите колко много хора от Англия, те не са много, не само 20 коментара от хора от Англия предлагаха да се абонирам за канала им, така че каналите им сигурно ще ги видите отдолу в описанието, може да сложа отдолу в описанието, да видите техните канали, после може да отидете. Аз не знам какво толкова ми харесва, просто едно интро. Аз мислих, че нали откакто почнах така да си харесвам, да си кръщавам клиповете, примерно iPlace, Minecraft, iPlace, PES, PES 17 и така. Между другото ще има нов епизод на PES. И този път няма да е демото и ще видите. Може ще се изправя на също някой ганзулер. О, събрах много дърво. О, имам стак. Който ми помогне. Много стига съм говорил. Нека само да започнем изкъпа. И... да нататък. Къде е вратата? Вратата. Пасе. И беше там. Пасе. Трябва малко те. Извинявайте за прекъсването, просто важния разговор е. Не sé кой знае колко важно. Още ли има, бе? Аз тук вече няма да живея, само да си дам колко стана. Още ли има, бе? Но нищо те може да стане, само пак се чуби. Кога се чупи? Падай, бе! Аре, падни, бе! Падни, бе! Падаш, падай! Вот. То, сега трябва да видим определеното място, където ще построим нашата къща. Тук ще е мост, просто да знам само за мостове мога да правим.
сами къщи. Към тази ферма, между другото, имаше една система, съм си направил в един свят. Няма да ви показвам, защото си мислите, че съм читър или нещо от този сорт. Ако ви покажа света, те ще мислите, той се чит на диаманти. Да, той е читър, той гличи лъжи. Не, аз затова няма да ви показвам, защото така ще кажете. Някой. Между другото, някои хора, нали, знаят коя е HumptyBG, и тя правеше реклами, тя направи за моя канал, за който тя малко така, тя малко е засрани, малко, само малко, защото за какво е в канала, тя отвори отива при видеята ми и каза маре и така нататък, сега едно е цапаница погръща. Добре, сега почнем някъде наблизо, аз там няма, защото писаше едно, че е много такова. Да, ще има много да стоя, не? Аз ще отида, там, там. Де. Между другото, сега ще кажа нищо, че са толкова малко абонати, аз им благодаря. И също така направих една година, откакто качих в YouTube първия си клип. Първото ми интро и не точно за първи път, където говоря, но аз не съм говорил. В смисъл, аз бях притеснил, в смисъл нещо да не кажат хората, някои хора нещо да не кажат и за това. Аз мразя така да се подиграват. Но един много голямо момче да се развика малко дете, вика примерно кармах се пъти РБ, че ме дразниш на този сорт. И така, защото това ме дразни. Ако се чува мишката, съжалявам, няма какво да направя. Няма какво да направя. Между другото, може би някой ден, защото аз до 5 съм ваканция, защото да не пуска за празниците. От училището, може би другите сте на 7, ние сме тук тук сме на 5. Само къщата ще строя, другото ще го завършим сигурно в другия клип, със сигурност. Да, сигурно ще го завършим в другия клип. Нямам храна.
сложа, така ще става крафтинга. Печка, да си заварим храната. Оп, и кирката. Превънат, ето. Леглото. Аз си знам, че ще се снимва. Така. И това ще бъде този клип. Надявам се да ви харесва, ако така. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, за да знаете кога ще има следващ клип. Може, че гледате. Чао!